Твой ден продължава. Днес е празник. Генерал Константин Попов е тук при мен, бивш началник на отбраната. Здравейте, генерал Попов, и честит празник. Радвам се, че сте тук точно днес. Честит празник и Христос Воскресе. Воистина Воскресе. Говорихме си с вас, че сме се приземили в София преждевременно, но пък това дава възможност да ни гостувате днес. Точно на Гергьов ден, денят на храбростта, денят на българската армия в Светлата седмица. Искам да ви попитам с какви размисли се събудихте днес? Имахте едно интервю по-рано и в BTV. Ще влезем по същите, вероятно, тематики, свързани с състоянието на българската армия. Но преди това, какво си помислихте днес, като се събудихте на днешния празник? Погледнах през прозорца и видях един прекрасен ден. Така е. Прекрасно настроение, един наистина прекрасен празник. Този празник е уникален, защото едновременно е и Гергьов ден, честит имен ден на всички именици. Едновременно е празник на храбростта на всички. И разбира се, едно дълбоко уважение и пред всички наши военнослужащи, които заслужават нашата почет. Виждаме в момента е жива картина, казвам го за нашите зрители. Президентът Румен Радев вече е на място в сърцето на София пред паметника на Незнания войн. Генерал Попов, питаха ме и мои колеги тук в студиото в началото на предаването, съвсем искрено ви го задавам този въпрос. Защо няма парад? Аргумента на министра на отбраната е съвпадението с великденските празници. Не ви карам да правите в никакъв случай политически коментар, а по-скоро като човек, горящ в професията си, в този празник, в символиката. Хубаво да има паради. Хубаво е армията да се показва, да покажем доброто отношение към тези хора, които наистина с душа и сърце се отдават на своята професия, ни силни мъже и жени. Но важното е наистина да има празник в душата. Да има празнично настроение, да има оптимизъм, да има надежда. И между другото, аз като гледах и отношението на командващите видовете въоръжени сили, на специалните сили, има го този празничен дух, има и надеждата с всичко това, което се случва в последните години на българския военнослужащ, да, човек с униформа. Правим ли грешни стъпки? Липсва ни самочувствие сякаш, липсва мотивировка на това младите хора да гледат към българската армия. Преди последното заседание, за момента казвам, защото във всеки един момент може да има такова свикано извънредно от депутатите, но на последния си работен ден преди празниците, депутатите увеличиха заплатите с 30%. Сутринта и вие сте коментирали темата, че преди да се говори за задължителната казарма, военна служба, е хубаво да се попълни армията. Тоест имаме доста сериозен кадрови проблем. Имаме и не трябва да го криеме. Не трябва да го криеме. Той, между другото, е поставен много пъти през годините. И тук наистина трябва да поздравим и правителството, и Народно събрание за решителните действия, които взеха, макар и в натоварената си предизборна то какво ли не беше установка. Да. Все пак, нека да остане 1% непразнична прогноза, че може да има и ревизия на това нещо. Искрено се надявам. Допускате ревизия на това решение? Ами, виждали сме и такова нещо. Виждали сме и такова нещо, затова на мен ми се струва, че трябва да имаме силна държава, силни институции, които да държат на думата си, но се надявам, че с приемането на бюджета, с увеличението на заплатите ще продължат през годините и модернизационните процеси, свързани с придобиването на ново въоръжение, техника, така важно, защото това дава и самочувствие на хората, това дава ентусиазъм, това дава и гордост и това дава и добро отношение на тези млади хора, които искат да постъпят в редиците на българската армия. Да. Изключително важно. Започна празничния водосвет. Виждаме това. Обаче, колеги, помогнете ми. Летище Пловдив ли, откъдето ще тръгнат към София миговете? Това е летище Пловдив. Добре, които ще се насочат към София. Няма да имаме парад, обаче пък все пак ще се насладим на един полет на нашите мигове в небето. Самочувствието. Може да звучи тежко клише този мой въпрос за една част от нашите зрители, обаче в такива празнични дни
си давам сметка колко важно е самочувствието, за да бъдат пак мотивирани, горди служителите в българската армия. Освен заплатите, имаме проблем вероятно и с материалната база. Не съм до такава степен в детайли запозната. Разкажете ни там какво е положението. Имаше едни политически разправи преди години, си спомням. Тогава министър на отбраната беше Красимир Каракачанов, ако не се лъжа. Тогава се говореше за имотите на Министерството на отбраната и така нататък, и така нататък. Извън обаче политическите разправи. Ами изключително правилно. Всъщност заплатите, да, много са важни. Изключително важни. Но това, което говорим от много години, много съм радостен, че сега започна да се говори доста масово. И от политическия елит, и от хората в армията, и в структурите на Министерството на отбраната, че наистина важни са хората. А хората наистина трябва да имат добри условия за работа. Трябва да имат база, полигони, отношение към тях. Защото в края на краищата, за да си в армията, трябва да си чувстваш сигурен, за да можеш да побеждаваш. Ние изграждаме победители. Не можем да изграждаме хора, които са загубили самочувствие, които са унили, които не вярват да. В доброто. И това е същината на разговора днеска, че важните това са хората. F-16. Задават се. Любима тема. Да. Идват, обаче ние пак не сме готови. Казвам го с усмивка, в никакъв случай не се подигравам, но влязохме в едни варианти, в които да разискваме, че те ще дойдат в началото на 25-та, ако ние сме готови с инфраструктурата, с която не сме готови. Имало е забавене, когато попитах експерти защо се е наложило това забавене, се допусна и COVID-кризата, пандемията. Но варианта да плащаме на Съединените американски щати, за да ги съхраняват, докато станем готови, също е на масата. Надявам се да не е чак толкова дълъг периода, в който ще се наложи да плащаме, ако това се наложи. Няма да сме първата държава, между другото. Не си спомням коя беше, ако вие се сещате друга държава, която е плащала, Хърватия или Словакия. Не. Но ще сгреша. Да, затова да. Дайте, кажете вие. Аз продължавам да бъда оптимист, че в началото на следващата година, една прекрасна година за българската армия се задава, F-16 ще дойдат в граф Игнатия. Независимо от проблемите, между другото, наистина сте абсолютно права. Не може да сме подписали договора 19-та година, а 24-та година все още да се чудим дали сме готови да приемем тези самолети. Да приемем нашите самолети, нека да се поправим. Да, да. Полагат се някакви усилия. Има много промени на планове, до изкусоряване. Сигурно има и много сериозни обективни причини, но се надявам тук в последно време, доказвайки, че ние в последния момент винаги можем да се справяме. Оптимист. Аз съм оптимист. Самолетите ще бъдат в България. По отношение на инфраструктурата, има ли място да се търси отговорност за нейното забавяне или наистина COVID-кризата, която започна 2020, началото, мисля, март месец, беше причината на практика да се забавят? COVID-кризата, но имаше доста двумене. И на политическо ниво. Тоест и политическите сътресения. Там бяха и много служебни кабинети. Точно така е. Всъщност, тази смяна на много правителства, нови министри, ние сме в една уникална ситуация. Аз гледах началника на отбраната, адмирал Евтимов. Да. Аз не знам колко министри вече той смени. Просто го съжалявам наистина в това отношение. Имаше малко чудене, забавене, но в края на краищата нека да бъдем оптимисти. Нека да запазим това чувство, че идва по-доброто, че идва по-модерното, че сме да, наистина... Може би е по-добре да вървим с тази нагласа напред, колкото да. С другата. Добре, и последен въпрос по отношение на F-16. Разбира се, аз се надявам в бъдеще, когато вече назрее момента F-16, първите ни самолети да пристигнат в България, да имаме възможността вече чисто още по-експертно и детайлно с вас да обсъдим тяхното пристигане и да се поздравим с това.
Атанас Запрянов, сега чета тук, е заявил сутринта по БНТ. Ако до година има парад, може да летят и първите F-16. Аз искрено се надявам. Искрено се надявам, да. Колко важни са тези самолети за отбраната на въздушното ни пространство и ще ни укрепят ли до такава степен, че да кажем колко ключов елемент е тази стъпка и тази сделка? Придобиването на F-16, блок 70, изключително модерни самолети. Изключително, нека да го подчертая, с изключителни бойни способности, означава само едно, че ще имаме българска авиация. Бойна авиация, която наистина има бъдеще. И то бъдеще такова, каквото бихме искали да имаме и с каквото бъдеще можем да се гордеем. Защото това са наистина едни много съвремени способни самолети. Замислих се и за налетите, за летателните часове. И там трябва да се поработи. Доколкото разбирам, пък трябва да търсим и компания, която да ангажираме за поддръжката на F-16. О, разбира се. Трудно ли ще бъде това? Всъщност ще звучи ужасно, ако сме дали изключително много пари и в края на краищата самолетите стоят на земята, летците не летят, да, и си губим способностите. Кой трябва да се погрижи за това? Министерството или пак през Народно събрание да се мине и да намирането на компания? Това е нещо, което Министерството на отбраната смятам, че планира, мислят по въпроса и имат план как да го осъществят. Да. Всъщност този огромен комплекс от дейности, който върши Министерството на отбраната, е много добре отчетен в доклада за състоянието на отбраната. Там са посочени много неща и по придобиването, и по експлоатацията на новата бойна техника. Не само за самолети, а за всичко това, което ще ни се случи и до година, и за бъдеще. И ми се струва, че наистина Министерството на отбраната има този капацитет и има желанието да се справи. И тук трябва да отворя една голяма скоба. Много се радвам, че в края на краищата отбраната, Министерството, въоръжените сили са в фокуса на политическите решения. За съжаление, по един много неприятен повод, това е ужасната война в Украина, но добре е да имаме наша собствена силна армия. На финала сме на нашия разговор и абсолютно продължавам с вашите мисли под формата на въпрос. Факт е, че наистина заради напрежението и в Близкия изток първо започна всичко с войната в Украина. Червено море също има напрежение с хутите. България доколко сигурна и стабилна е в отношение на своята отбрана? Мисля, че стоим добре. И видях, като членове на НАТО, разбира се, да. Да, видях и това, което казваха и командирите на видовете въоръжени сили. Има оптимизъм и всички са сигурни в това, което правят. В това, че градят бъдещето на нашата стабилна отбрана, в интерес на нашата родина, в интерес на нашите хора, в интерес на българите. Дай Боже да е така наистина. Финалните ви думи като пожелание към всички наши зрители и към онези, които празнуват, и онези, които не празнуват имен ден, но пък празнуват Гергьов ден, деня на храбростта. На всички пожелавам да имат силна вяра. Вярата ще ни доведе до победа, а победата ни е много необходима, особено сега. Благодаря ви още веднъж, генерал Попов. Удоволствие беше за мен. Прекрасен празник да имате вие. Здраве за вас и вашето семейство. Уважаеми